DJ Plus Remix. Започваме на клип. Отзад има две, които не искат да говорят. Напред, напред има много хора. Да, има две кифли. Ето кой преди има... Две кифли ли, бе? Бояни? След малко ще минем да ви покажа всички в автобуса. Другите са в буса и няма мога да ви покажа. Има ли някой, на който му става лошо? Няма пари да го платя. Аз ще плащах, че има в кино да го платя. Дай да си на... Ни, ни. Мерси. Да! Здравейте! Сега ще минаваме по автобуса, хората. Бояне, да не ви ставам. Първо, за да се познаем с тези двете. Тук е купона. Как се казваш? Бела, как се казвам? Как се казваш? Аз съм Мърчел Бела. А ти как се казваш? Тя не говори, се казва. Тя не това е моя съпартизан Борко, това е кака Милена. Без кака, моля. Просто Милена. Да. Без кака, моля. Просто Милена. Без кака. Кака Милена. Тъй. Може това, кой е това? Здрасти. Как се казваш? Мария. А, ти как се казваш? Не ми ли знаеш името? Аз съм Маги, да. Тя е Маги, обича шоколад. Аз съм Поли и обичам Нутела. Вие кои сте хора, човешки? Аз съм Мартен, приятел, голем. Ето с каруцарка. А де ми съм каруцал? Тук е двамата играчи. Запознай се с камерата. Ще има клипа. Вие нищо не казвам. Ами... Здравейте. Снимай папараци. Вас е година, вие не строите. Разкарайте папараците. Здрасти, няма да кажеш. Ето се тук. Ето, може да се абонирате. Това е безплатно. А, това е моята майка. Познайте се с нея. Това тук сега са две момичета, които едното стои така леко в профила, не се вижда, другата не мърда, нищо не казват. Добре, ще има такова замъглени на лицето ти. Здрасти. Минавам с паричикам. А, чакайте. Как се казва? Да, може би. Как се казва, бе? Сашко, как се казваш? Алекс. Здрасти, Тиани. Здрасти. Без рекламичка, здрасти. Аз се го вдоволи с много ми приятно, се познаем много си добър. Как се казваш? Григор. Те да знаем. Здравей, Ева. Здравей, Бояне. Аз съм приятелката. Ди. Ама гледай се. А това е Симона. Това е Симона от качалката. Това е другата Симона от качалката. Бояне, но не те излъга в колко са да видиш, а? Гледай как се постригала. Остригала се като... Ей, сега! Оле, песента почва. Айде, сега, чао. Ето тук. Здравейте, момичета. Здравей, момичи. Здравей. Разкарам се сега вече, всички ме пригониха от... Отивам пак в края на автобуса, вече ме гонят с факли. Как гони, бе? Това трябва да се качи моментално. Жалко, че няма лаптоп. Затворете вратите на автобуса! Борко навънка ходи, студено му е. Днеска Мартин има рожден ден. Мартин, ставай! Тани, бе! Ставай, ей го! Магдалена го скрива, Магдалена много си гадна, скриш рожденника. Щит рожден ден! Сега Марчева ще покаже как се прави селфи. Ставаш да си легна. Бела иска да си легне. Да, лошо е. Вече сме на хопнишката за това. Добре, Бояне, дай да коментираме всяка стъпка, всяка да. Какво чуе?
Виждате ли? Ти има още. Има много стъпала стръмни. Имаш и долу, сега те са. Ами нормални стъпи. По-нормални стълби. Но става ти по-стръмни нагоре. Вече се връщаме пак, за кой заобщо идвахме не сам, един бог знае. Стигнахме в хотела, след малко ще влезем в самия хотел. Сега сме до него с автобуса. Бог сме! Че е, туй нещо! Млъквай! Дай петля, дай му две. Имаме с какво да има и бог. Слез! Тим четвъртия етаж. На сватбата му има. Хайде да отказваме на играчите и продължаваме, очакваме учителките да поведат по ръцето. Кома гледаш сега?